Добра вечер, уважаеми зрители! Твърде бурно е морето от информация тези дни. Хвърчат отново досиета, влязохме в сложни политически игри на международно ниво. В Европейския парламент се дебатира има ли свобода и върховенство на закона у нас. Ври и кипи, както сме казвали и друг път, сякаш сме пред избори за нов парламент, сякаш те ще са утре. А какво ли още има да видим до началото на юли? Темата за сериозния сблъсък между САЩ и Израел от една страна и Иран, Ливан и някои арабски страни от друга ще присъства тази вечер и в нашия разговор, но в много по-различен ракурс, от една много по-интересна гледна точка. Както ви обещах в краткия анонс преди седмица, днес ще ви срещна с човек, открил себе си и своята мисия в живота преди 10 години. Ще говорим за принципите и ценностите, върху които се гради човешкият живот. Ще говорим за истините и илюзиите, за черното и бялото, за материалния и духовния свят като единство. Особено ми е приятно да ви представя в студиото на Време за истини Валентин Колчев, известен повече с името Миро и повече познат във Видин като заможен предприемач с добър бизнес. Добра вечер, Миро. Добра вечер. Ще ми позволиш наистина да говоря на ти, защото се познаваме много отдавна. С удоволствие, ще ми бъде приятно. Аз те представих като човек с не лош бизнес, но днес за теб има по-важни занимания. Това е общуването с духовната същност на човека, която всеки носи в себе си. Или така наречената Божия искра. Но, за съжаление, не всеки открива. Аз едната съм свидетел наистина на твоята метаморфоза, но зрителите не знаят пътя, който си извървял. Ще те помоля да ни разкажеш накратко как стигна до йогата, до трансформативното дишане и заниманията, които днес наистина те правят щастлив. Ами, както споменахме в предварителния разговор, има 3 пътя за достигане до истината. И най-дългия и най-суровия е пътя на страданието. Той е масовия път, който голяма част от хората преминават оттам. Разбира се, това беше и моя път. Начина ми на живот, начина ми на разбиране на нещата ме доведе до там, че превърнах тялото си, психиката в развалина. Просто вече почти си отивах от този свят. Усещах го с цялата си същност, как нещо просто отначало беше липса на желание за каквото и да е. Нищо не ме впечатляваше, нищо не ме радваше, всичко беше просто едно... Равно. Абсолютно. И безсънните нощи, аз си спомням с твоят приятел, разходките с кучето. Да. И това неминуемо води до едно и също място, до края. Разбира се, провидението, Вселената, Бог, както и да го наречем, винаги ни дава шансове. То винаги присъства в нас и около нас и винаги се опитва да привлече вниманието ни към себе си. Така се случи и при мен. Едно предаване телевизионно, което нищо и никакво на пръв поглед. Любимите ми хора казаха: тук има нещо, което като че ли е за теб. Защо не идеш да опиташ? И доверих се и на думите, доверих се и на вътрешното усещане. Някак си и аз почувствах, че там има нещо. Не знам какво, но нещо. Което те чака. Което ме чака. Отидох и
ако има чудеса, аз преживях едно от тях. Отидох с 2 шепи хапчета, сутрин, обед, вечер. Да не ги изреждам, те са много. Да. И на 10-тия ден си тръгнах оттам с една единствена частичка от всички лекарства, от бета-блокерите, които не трябваше да спирам веднага, но бях намалил вече на 1/4. В рамките на месеца и това приключи. Толкова бърз ефект имаше имаха заниманията, които... Абсолютен. И крачките, които... Абсолютен. Разбира се, това е един двустранен процес. Едното е силата отвън, която притежават тези магически занимания, ако можем да ги наречем. И другото е вътрешното усещане и вътрешната вяра, че това е нещото. Те взаимно се привличат, взаимно си взаимодействат и едното привлича другото и взаимно се разпознават. Тогава става огъня, тогава идва силата, тогава идва... резултат. Да, чудото. Чудото, наистина. Без вяра няма как да постигнем това, което искаме, защото само упражненията или само заниманията с определени такива практики... Те са само гимнастика. Да. Да, те дават една различна живост на тялото, но само толкова. Ако искаме да бъдем цялостни, трябва да познаем и другата част от нас. Това, което религиите познават, духовните култури, древните, мъдри водачи на човечеството винаги са казвали, че на първо място човек започва да става това, заради което е дошъл, когато се запознае с душата си, когато се слее с нея. Тогава магията се превръща в живот. Това е чудото на живота, Това всъщност. е чудото на живота, да. Но за хиляди години ние като че ли май не сме достигнали, или може би винаги имало, да не кажа избрани, но така като тръгнем от шаманите, жреците и така нататък, може би те са знаели, но нашата цивилизация май не разбира живота по този начин. Винаги има 2 сили. Княза на живота и княза на светлината. Това са двете противоположности. И всъщност двете сили, които наистина движат света. Това е самия живот. Неминуемо, ако само вдишваме, до кога можем да вдишваме? Има таван. Ако пък само издишваме, то е същото. Да. А живота е и двете. Баланс между двете. Вдишваме, изпълваме цялото тяло с енергия, чувстваме живост, чувстваме красота, чувстваме аромати, чувстваме всичко това, което ни прави наистина живи. И когато изпуснем тази енергия, идва онази друга красота и величие, което също няма равна. Мира, покоя, тишината, красотата на царството на тишината. Кой звук би бил красив, ако я няма тишината? Как ще я познаем? Как ще познаем музиката, ако няма разделението между различните звуци? Така е, както казват и за мрака и светлината. Абсолютно. Няма да видим светлината, абсолютно, ако няма мрак. Добре, да си позволим да формулираме, може би, или да подскажем тогава къде да търсим щастието и как се постига. Всеки един човек, ние си го пожелаваме на всеки празник, всеки един човек търси щастие, търси удовлетворение, нали, да изпита в живота си
от дейности, от това, което върши, от може би от позициите, които заема. Къде трябва наистина, как според теб, кое прави човек щастлив? Много е просто. Ужасно е просто. Толкова е просто, че даже... Някой път се мотаем цял живот и не достигаме, напротив. Заливат ни повече беди, страдания, лошоти. Защото сме изградили нещо, с което не можем да се разделим. Заприличали сме на роботи, които не могат да сменят чипа, не могат да сменят програмата. Не виждат нищо друго, освен това, което са научили, и бедата е в това, че един път не знаем, че това е програма и ние имаме право и възможност просто да я променим. Тоест, правото на свободния избор. Аз мога да избера да се разсърдя, да се радвам, да се скарам, да се разгневя, да се разплача, да пея на едно и също нещо. Моя избора. Но той проистича от онази вътрешна нагласа, с която мерим всичко. Ако в живота ние сме състезатели, ние постоянно се сравняваме, това е ада. Но пък от друга страна, сравнението, състезанието движи живота, движи развитието. Можем ли без това? Можем да различаваме нещата. И ако ти си по-добра от мен в това, което правиш, аз мога само да ти се прекланям за това, защото ти ми показваш една различна гледна точка, която аз не съм или не мога. Но аз имам друга своя уникалност, която ти също можеш да видиш. И ако тези уникалности на всеки един, всеки понесе напред, тогава ще направим чудото от онова многообразие и от онази красота, която всеки един притежава както никой друг. И това е, хайде да си представим едно общество, в което всеки един прави така, че на другия да му е лесно. Оставяме състезанието. Оставяме тази нагласа, с която живеем всички. Какво можем да наречем като градивна конкуренция в момента? Да ние се самоубиваме един друг. Така е. А принципа, ако така можем да говорим за принципи, то е много простичък. Най-големите, тези, които имат най-големи възможности и като човешки умове, и като талант, ако щеш, да водят много хора, да правят неща, които... Това е тяхната уникалност. Но ако това нещо се използва, както в момента, само и единствено за собствено обогатяване, то става разграбване, става безумна алчност, която ето докъде ни води. Много пъти го срещам така в Фейсбук средите. Проблема не е, че не можем да нахраним бедните. Проблема е, че не можем да нахраним богатите. Защото тяхната алчност става безумна. Колкото повече, толкова повече. Да. Но с това нещо расте и другото. Расте страха от провал. Расте отчаянието. Защото ние всички имаме някакви възможности и в един момент, когато алчността надскочи всичко това, ние просто се оплитаме в собствените си невъзможности. И започва ада. Ще загубя, какво ще кажат хората, аз съм най-добрия. И не го препоръчвам на никой да живее в такъв живот.
защото... А толкова много се стремят хората към пари и власт, власт и пари. Парите са прекрасно нещо. Те са едно средство, точно както любовта в другия аспект, духовния. Ако любовта е насочена към себе си, това поражда любов навън към всички. И тази любов не е обременяваща. Тя не е обсебваща. Тя е разбираща, точно както бизнеса. Тя е даваща. Има нужда. Хайде да му помогнем. Защо трябва да го убием, за да го премахнем, за да останем ние? Ще убием един, втори, трети, пети. Света го е доказал. Ще се родят други. Няма как да елиминираме. Няма ли по-прост начин? Да си подадем ръце и да направим всичко заедно. Да, няма да имаме сигурно толкова много пари, но по дяволите за какво са ни? Ако това ни прави и нас нещастни, и другите нещастни, да ние имаме нужда от толкова, колкото ни трябва. И ако намерим точно този уникален баланс, това е магията, която Исус идва преди 2000 години да ни покаже. Съвършения баланс. От какво имаме нужда? Аз съм склонна да приема тези мисли и може би наистина това е истината за нашия живот. Обаче в реалността твърде много хора наистина се стремят към власт и пари. Това е целта, за тях това е истината. Властта над другите ги опиянява. Парите, разбира се, те дават власт, естествено, двете неща са свързани. И аз не мога да си представя как можем да не да внушим, а как да възпитаваме хората, за да възприемат една такава ценностна система. Защото като че ли реалността и живота ни показва друго. Силен е този, който има пари. Той управлява, той властва, той заповядва. Какво да се случва, кой къде да отиде, къде да бъде, какво да... В Библията има един цитат, който казва: когато княза на живота дойде, не трябва да намери нищо от този свят в тебе. Тоест, ние, княза на живота е това е нашето его, може би. Да го наречем така, както Библията го нарича, рогатия или дявола, или каквото и да... Егото, може би, на човека. Абсолютно. Което иска да се наложи на другите. Точно така. И напротив, да ги огнетява и се чувства по-щастлив, отколкото да му подаде ръка и да му каже: аз ще ти помогна, макар и с нещо дребно, за каквото и да става въпрос. Ето това е онази уникалност, която Исус подава на човечеството. Магията на различаването. Да можем да различим какво се случва, какво постигаме и къде е границата. Защото всички тези юнаци рано или късно ще се преситят, и понеже времената, в които живеем, вече дават възможност в един живот да изпиташ и причината и следствието от причината. Ще почувстват бича върху собственото си тяло от това, което са причинили на другите. Неминуемо. И това ще бъде отново една възможност, както казват, за да се поправят. Много по-жалко е, когато дойде на това нещо се случи в
както го наричам, на финалната права, защото там на всички се случва. Науката вече знае, че там преживяваме всички моменти от живота си, като на забавен каданс, на кинолента. Показва ни се къде, какво, как. И същевременно в другия план, в който се знае за какво сме дошли да направим, да. И двата филма се съпоставят. Дава ни се оценка. Страшния съд. Страшния съд. Да, това е собствената ни съвест. Защото колкото и да я потъпкваме, където и да я завираме в този си живот, тя е вътре в нас. И тя ще проговори. Всичко се пише на гърба, както се казва. Ами, може би, преди да продължим разговора по-нататък за йогата и трансформативното дишане и преди да говорим, може би, наистина за Фондация Кеше, за ядрената програма на Иран и защо толкова вади очи на някои държави тяхната програма. Нека да чуем сега, уважаеми зрители, какво се е случило и каква промяна е настъпила в живота на една жена, която посещава школата на Миро. Ако обичате, колеги, да чуем интервюто. Защо всъщност тръгнахте? Защо потърсихте това знание? Ами, може би като всеки друг човек, който не е бил доволен от живота си. Значи, случват ти се неща и ти знаеш, че не трябва да е така, но не знаеш и какво трябва да направиш, за да бъде по-различно. Да. И след като изчетох много книги и практикувах много неща от тях, нещата започнаха да се променят. Разбира се, към по-добро. Едно по-бавно, друго по-бързо, но важен е, нали, крайния резултат. Но мога да кажа с абсолютна категоричност, че всъщност най-ефикасното нещо, което съм успяла да се докосна до него и да го практикувам, това е трансформативното дишане. Аз съм влюбена в него и мисля, че всеки, който успее да го усети по начина, по който, нали, трябва да го усети, ще бъде и той влюбен. Да. И всъщност всеки ли може да го направи? Абсолютно всеки. Единствената пречка е страхът. Но всъщност ние правиме много по-страшни неща, без да се замисляме. Това изобщо не е страшно. Това е танц на душата. Това е докосване до наистина тази безусловна любов, за която много се говори. И когато си в това състояние, всъщност ти разбираш за какво се говори. То става знание, то става на много по-дълбоко ниво. Когато се превърне нещо в знание, то всъщност вече не подлежи на съмнение. То става част от живота ти. И нещото, до което стигнах така, е, че пътят не е напред и нагоре. Пътят всъщност е назад. След като се върнеш много назад, тогава можеш да тръгнеш напред. Но без да си се върнал назад, няма път напред. Защото ние носиме изключително голям товар. Изключително голям товар. Значи, ако някой човек каже, че при него не е така, всъщност е една голяма заблуда. Трансформативното дишане ти дава възможността да се освободиш. Да се освободиш от товара по един много бърз и ефективен начин. И когато оставяш нещо, там е много важно всъщност да изживееш всяка емоция, която идва.
да не я прескочиш, да не я потиснеш, защото ние в ежедневието достатъчно потискаме всичко това, от което се освобождаваме на това дишане. И когато си оставил нещо там, където си дишал, на негово място естествено идва любовта, защото няма празно пространство. Няма такова нещо. То трябва да се запълни. Вече от теб зависи в ежедневието дали ще успяваш да го задържаш или ще отвориш вратата отново да се напълни с негатив. Да. Това е твоята работа. И всъщност аз разбрах, че няма нищо несъвършено. Всичко е съвършено. Абсолютно всичко. Единственото нещо, което го прави несъвършено, е нашата гледна точка. И всъщност света няма нужда от промяна. Той си е такъв, какъвто трябва да бъде. Ние сме хората, които трябва да се променяме. Ние сме тези, които трябва да прегърнем любовта и да разбереме, че сме едно цяло. И тогава много по-трудно ще нараниш някого или ще постъпиш. Това става въпрос и за бизнеса, и за всяка една сфера от живота. Ти не можеш да нараниш това, което е от теб, което е същото като теб. И ние имаме едно голямо богатство във Видин. Макар че непрекъснато ни рекламират колко сме зле и, нали, едва ли не сме най-пропадналите. Аз си мисля, че ние имаме едно огромно богатство, което всъщност не го използваме. И това е Миро. Аз съм му изключително благодарна, защото той ни дава възможност да практикуваме неща, които много, много малко има такава възможност дори в другите градове, и говорим и за финансовата част, защото тук това е толкова достъпно, че просто направо... Всеки би могъл да си го позволи. Абсолютно. Абсолютно. Той е по-евтино от една кутия цигари. Да. Просто... Добре, прекрасно е наистина това, че имаме такъв учител, нека така да го наречем. И той не е само учител, той е човек, който ти дава възможност да съпреживяваш с него. На равни начала. Той наистина е богатство. Можеш само да бъдеш доволен от плодовете на твоя труд. Аз благодаря с цялото си сърце, разбира се. Трогнат съм. Искрена е. Аз мисля, че тук не можем да говорим за превзетост и за корист и за сметки. Тук няма място. Искрена е Боряна. Няма място за такива неща, защото живота ми даде възможност да се докосна до много неща. Аз, може би това е времето за хем за преоценка, хем за оценка на онова, което съдбата ми даде като възможност. Първо като детство, което закали волята ми и наточи инструментите на живота, с които трябва след това да вървя и да работя с тях. След това времето, в което изживях прекрасното нещо, наречено музика, няма такова усещане. Няма. След това, разбира се, се гмурнах в дълбините и на бизнеса. И там и това е опит. Видях много неща, да. Така че абсолютно съм благодарен до всичко, до което се докоснах, и вече от тази опитност виждам колко много значи ето
тези думички, простите. Тоест, да можеш един човек да му помогнеш по какъвто и да е начин. Тук не говорим за благодарност, това е благословие. Това не е човешко усещане, защото човешката благодарност е нетрайно нещо. Човешкият ум е несъвършен, той бързо забравя. Но това, което наистина можем да почувстваме заедно, да споделим с сърцата си, то няма стойност, няма цена. Добре, търсиш истините и ти за себе си очевидно си я намерил. Очевидно знаеш какво искаш от живота, знаеш кое ти носи радост, щастие. Обаче, ние не живеем ли всъщност в един свят, в едно общество, което е изградено точно върху лъжата? Откъде да започнем? От това с какво се храним? Какво ни се предоставя в магазините? Ние оттам купуваме. Не всеки може да си направи градинката. От фармацевтиката ли да започнем? Това, с което ни лекуват и дали изобщо ни лекуват? Можем да зададем въпроса по този начин. Ние смятам, че наистина точно лъжата ни изправя пред едни абсурди, в които се блъскаме и аз едната не знам тази цивилизация докъде може да стигне, след като просто сме набрали такава скорост. Този съвършен разум, който ни е пратил, няма да допусне да се разочарова от нас. Ако се върнем назад, казват, че ние сме шестата раса на тази земя и че пред нас са затрити от лицето на земята няколко. Да. Последната Атлантида. Атлантида, да. Такива са поне теориите, за това четем. Да. Има много теории, които, разбира се, науката смятам, че в много скоро време ще може наистина да докаже, не да предполага, а на базата вече на истинските възможности, с които разполага. И това нещо също е казано в древните митологии, че науката ще докаже присъствието на Бог. Не религията, науката. ЦЕРН, може би. Божествената частица, антиматерията. Да, по-скоро тя вече е факт, само че нека не гадаем ЦЕРН от кой отборе. Да. Защото човека, който вече доказва на света, показва, демонстрира, дава и същевременно щадящо дава, казва скромно на своите колеги от ЦЕРН, че не търсят в правилната посока. Тоест, те не приемат факта, че освен материя и тъмна материя, има и така наречената антиматерия. В Вселената всичко е триединно, троично. Тук е същия модел. Тоест, няма нещо различно. Всичко е, както казват, както горе, така и долу, както вътре, това и отвън. Всичко е абсолютно построено по един и същи закон, на един и същи принцип. И факта, че антиматерията може да бъде доказана само чрез взаимодействието с
първите две сили, но по никакъв начин като факт, като потвърждение. Може би заради това хората от научните среди или не гледат натам, или по някакъв начин я отхвърлят. Чакаме, може би, май месец този уникален учен да дойде в България. За тези неща не се говори по мас-медиите или ако някъде нещо се споменава, то е така мимоходом или между другото, въпреки че напоследък... Кой е този учен? Аз не чух. Това е закачката на международната сцена. Фондация Кеше или Тафалоги Кеше. Той е ирански учен, който 18 години е работил некъде да е в НАСА, разбира се, който в момента казва, че енергията просто е следствие от откритието, което е направил. Тя е просто като отпадъчен продукт. Но тази енергия е достатъчна, за да изгради наново човешкото здраве, да даде достатъчно вода и храна на цялото човечество, да даде достатъчно топлина, без да изгаряме нищо повече от тази свещена майка земя, която я преровихме и я направихме на всичко друго, но не и на това, за което газим по нея. И същевременно онова, което сме чели в научно-фантастичните романи и сме гледали филми като Стар Трек, може би много скоро ще бъде реалност. Човека... Вярваш ли, че можем да отхвърлим, защото тук става дума наистина пак за онова робство, на което упражняват тези, които имат милиарди. Така е за фармацевтиката, където дали ни лекуват тези хранителни добавки или не знам какво, или се търсят някакви все продължаващи лечения до безкрай. Има, както и за технологиите, това пък е още по-важно и съществено. Има технологии, аз поне в интернет, нали, също съм гледала, доколкото мога да вникна и да разбера, че има технологии наистина, които щадят природата, това, което наистина трябва да запазим като дом и възможност да живеем, но това е в противоречие с тези, които експлоатират горива. Да. И това са най-богатите компании, това са тези, които могат наистина да влияят върху развитието на света. Как ще стане това? Аз това искам да попитам. И случая, отново говорим за това, за някаква, нали, аз казвам, защото не я познавам, технология, която може да даде и енергия, казваш, и вода, абсолютно. И какво още, и здраве на човека. Така ли? В фондацията е позиционирана в Белгия. Там, който се интересува, може да влезне в интернет средите. Има много филмчета качени вече. Има достатъчно информация по тази тема. Може да види с очите си хора, които са с такива заболявания, която съвременната медицина казва, че няма с какво да се лекува. Как там наистина стават чудеса. И чудесата са чудеса точно поради нашето незнание. Ако Галилей беше на кладата преди стотици години, не е ли днеска факт неговите думи? И често пъти давам това сравнение, ако можем един човек от 16-17 век, ако можем да го покажем, да му покажем съвременния свят, той би полудял, той
той няма да знае къде е попаднал. Нима това не е факт. Така че, разбира се, злото никога не се дава лесно от първия път, но неминуемо. Огънят и Прометей са променили кардинално човешкия бит. Електричеството след това направи отново. Сега е времето на магнетизма, на точно тази енергия, която отново древните са знаели за енергията в етера, в пространството, в Акаша. Съвременната квантова физика, вече телескопите, които НАСА изстреля, вече могат да заснемат и да докажат, че няма празно пространство, че всичко е енергия. Както между мен и теб, в момента привидно това е празно, но науката знае, че магнетичното поле на сърцето е 40 000 пъти по-силно от това на мозъка и че ако имат възможност това да бъде заснето, всичко това между нас ще бъде слято. Тоест, ние общуваме с сърцата си непрекъснато и много често при всички се случва. Разминаваме се с човек, поглеждаме го в очите и ни става хубаво. Или някой, както младите обичат да казват, той не мога да го дишам. Това е резонанса на сърцата ни, на гласата ни, това, което в момента сме. Най-важна е интуицията на човек, може. Абсолютно. А тя идва интуицията точно на базата на тези усещания, на тези енергии, които са невидими за нас, но очевидно пък толкова важни. Ами, в следващото време, да не го определям, защото не съм пророк, не бих могъл да кажа кога ще стане, но това е нещото, което ще доразвием. Всички говорим за шестото чувство. Да. Шестото сетиво. То ще бъде част от нас. И неминуемо е нещото, което наистина ще може да ни помогне, защото то ще ни даде възможност да комуникираме както с навън, така и навътре със себе си. Ние и сега го можем чрез разума, чрез онази част от нас, която наричаме логика и така нататък. Отново можем да го направим, но просто не знаем един път и е много трудно. Често пъти споделям с моите приятели, с които се събираме в групата, че може би отстрани изглежда, че едва ли не съм постигнал нирвана. Напротив, аз се боря с зъби и ногти със себе си всяка секунда, защото старите навици са толкова силно вкоренени, че трябва такава сила да проявиш, за да им не да им устоиш, а просто да ги оставиш там, където са, да им отнемеш силата. Това е... Няма по-голяма сила от тази да елиминираш себе си. Или по-скоро да разбереш себе си. Да. Съвсем сигурно е това. Аз бих поставила и един такъв въпрос. Наистина, за да върви обществото към едно духовно развитие и извисяване, на какво трябва да учим младите? Как трябва да им говорим? Защото аз пак казвам, реалността като че ли говори едно, а ние можем да им говорим много красиви неща. И аз дори съм го забелязала това и се питам, в училище, нали, даваме едни хубави примери, нали, за все пак нравствени ценности, какво трябва, как да се случва. И изведнъж тези тинейджери след година, 2 или 3
студенти или малко започнали да работят, стават съвсем други. Защото се сблъскват вероятно с такива неща и казват на какво ме учиха мен. А за да успея, какво трябва да направя? Неща, които наистина противоречат на това, което е казвано, показвано като пример. Аз отново ще дам... На какво и как да ги учим? Ще дам пример отново с учителя на нашето време и на човечеството ни. Той казва просто: по делата ще ги познаете. Думите нищо не значат. Та не се ли нагледахме, не се ли наслушахме на думи? Думи. Да. Може да изкажем най-хубавите си думи, обаче как да дадем ценен съвет на тези, които идват след нас, като говорим за нещо и след това отиваме и се плюскаме с ръки или запалиме 60 цигари или всичко това, което правим в ежедневието си. Да. Това е важно. Сплетничим, разбира се. Няма по-стойностно от личния пример. Това учи. Всичко останало просто е една гигантска лъжа, както заминава. Абсолютно. И нека да погледнем как общуваме с тези същества, които наричаме деца или внуци и така нататък. Не бягаме ли постоянно от отговорността да общуваме? Купуваме играчки, купуваме забавления, купуваме. Да. Къде е онази искрица на истината, която детето чака в очите ти да види? Нямаме време. Да. От такова семе, такова растение. Да. Не знам, може би в училище трябва повече да се говори наистина за... Но не, трябва ние да се променим, наистина, защото, както стана ясно, с приказки няма да се случи. Каквото и да говорим, ако не се задействаме, защото банален съм станал с това нещо, реалността в битието е действието. Мисълта и думата са само отправната точка към последствието, към действието. Никой няма да дойде и да ни оправи. Да. Дякона е казал просто: този, който ще ни освободи, той ще ни пороби. Какво чакаме, примерно, в момента? Цял свят негодува, ние сме доволни на абсолютно всичко. Кой да дойде? Кой да застане и да заяви себе си? Ние, разбира се. Затова нашите политици са толкова нагли, защото ние сме такива, каквито сме. Защото търпим? Разбира се. Наглостта е равнозначна точно. То не е търпение. Това е овчедушие. Освен какъв е твоят съвет? Да тръгнем по духовен път или да се революционаризираме? И двете неща едновременно. Тоест, Ганди също е един от светилата на нашето време. Нищо, че е доста преди нас. Не мога точно да го цитирам, но имаше нещо, нали, първо те унижават, след това те мачкат, накрая казва: побеждаваш. Не е нужно да воюваме с тояги и с сопи, но, нали, нашето отношение към всичко това, което се случва, е всъщност изказът, по който хайде простичко да го кажем, ако ние заявим себе си по категоричен начин
в едни избори, нещата трябва да се променят. Тоест, отиваме до урните и ако там няма нищо, ние пишеме или едно голямо не за абсолютно всички, или просто обръщаме урните, защото за нас няма нищо. А отдавна няма нищо за нас там. Да. Ние сме принудени да избираме нещо, което е едно голямо нищо. Сменяваме бели, зелени, червени, едно безсмислие. Те са едни и същи, с едни и същи ценности, с една и съща нагласа, с едно и също намерение. Аз имам една такава утопична идея, но тя би била много реалистична. Щом толкова искат да управляват, заповядайте, управлявайте, но пари ще вземете на 4-та година, когато видим плодовете от делата ви. Ако искате да бъдете слуги, вие сте служители, слуги на народа. Ще получавате колко чичо, байко, дядо и всички останали. Нали? Ние ви плащаме. Щом ние ви плащаме, ще живеете като нас. А накрая, когато сте свършили всичката работа, ние ще дадем нашата благодарност. Ние можем да бъдем благодарни на хората, които наистина могат да направят нещо за нас. А ние правим едно и също. Не са тия, а уния. И след 4 години, ами сега Проблема какво? Е, че парите са от тях ножа, от тях хляба. Ами не, те ги взимат от нас. Затова са от тях. Те просто ги взимат от нас. Това е системата на държавата. Да, разбира ако се. не плащаш данъци, ако не внасяш съответните вноски, ако ти ще бъдеш преследван, няма как. Но ако съм сам, ще бъда преследван. Но ние рано или късно ще стане много. Неминуемо, защото утре няма да можем да си платим нито тока, нито лекарствата, нито храната. Защото виждаме, че една химиотерапия струва вече 80 хиляди евро. Хиляди, да, левове. Колко хора могат да си позволят това нещо да го направят? Здравната каса ще плаща. До кога? Там е пирамида безумна и тя е наслоявана и се наслоява едно върху друго и се мултиплицира ефекта точно заради това, защото всичко е в една и съща върхушка. Здравната мафия, фармацевтичната мафия, хранителната мафия. Това е едно и също нещо. Едното подклажда другото. Хранят ни така, че да се разболяваме, лекуват ни така, че да не оздравяваме и всичко е един омагьосан кръг, т.е. изтискваме докато има какво да пусне. Докато има какво. Просто това, което забелязвам, че се случва, май много силно навиха пешкира и ще се скъса. И това ще им обърка плановете. Може би не ние в България, защото сме много пак овчи душички, но целият свят се бунтува в момента. Да. Никой вече не иска да търпи това нещо. Неминуемо, колкото и парадоксално да звучи, но този свят наистина свърши. Говорим наистина за ново устройство, което може би сме на границата. Абсолютно. Може би още не сме озряли все пак тази трансформация да се случи, защото ги осъзнаваме всички тези неща, но цялата система е все още твърде силна, все още задаваща жалоните. Така е, но всяка една система, както и Римската империя, и коя да е империя, която е съществувала, тя се е разпадала отвътре. Същото се случва в момента. Нима не виждаме, че вече няма лостове, с които да можем да принудим икономиката да работи. Финансовите инструменти вече не вършат същата работа, която години наред са изпълнявали. Дали са лихви, дали са облигации, дали са
застраховки, дали са пенсионни фондове, всичко това в момента като че ли отказва да работи. Да. Банките казват, имаме страшно много пари и няма на кой да ги дадем. Няма какво да правим с тях. Ние като бизнесмени сме в същата ситуация. Няма смисъл да правим бизнес, защото условията са такива, че те са обречени. Защо да правя нещо, като всички взимат повече, отколкото аз мога да направя? Да. Къде? И ни излизат сметките. Абсолютно. Ами, понеже времето много напредна, аз предлагам, уважаеми зрители, нека да видим, отново да дадем думата на хората, които посещават занятията при Миро, за да ни кажат защо и как са му повярвали. Ами това е едно нещо, един начин да навлезеш навътре в себе си, да започнеш да се опознаваш, да се докоснеш до своите проблеми или непознати кътчета в себе си. И когато се извършва това трансформативно дишане, в един момент наистина започваш да усещаш, че ти освен тяло си и нещо друго. Тоест, започваш да разбираш, че вътре в теб има едно същество, което е хубаво да му се обърне внимание, да го разбереш, да го осъзнаеш и по този начин, осъзнавайки вътре в себе си какво всъщност се случва, ти ставаш и по-комуникативен. Успяваш да изясниш на околните кой си, какво искаш, да разбереш какво, да си позволиш много неща, да изживееш и да осъзнаеш, че всички ние на тази земя сме свързани и колкото повече мислим положително, помагаме си и се обичаме, толкова по-добре и по-добър климат, че се създава в отношенията между хората. То нямам физически проблеми, които да лекувам. При мен по-скоро са емоционални проблеми. И смятам, че човек всъщност трябва да си позволи първо да определи какви проблеми има, след това да потърси решение на въпроса, защото йога може да помогне на физическите проблеми, за да огъвкави тялото, а дишането може да помогне освен на физическите проблеми и на емоционалните. А всъщност емоционалните проблеми са тези, които водят до физически проблеми. Да, точно така. Натрупването на тези негативни изживявания водят до болести. Да, получава се едно освобождаване на натрупаната енергия в човешкото тяло, защото ние подсъзнателно със всеки един проблем започваме да натрупваме по нашите, особено гръбначния стълб, започва да се натрупват едни напрежения, които при самото дишане първоначално се освобождават тези напрежения и след това човек си позволява да изживява и други различни неща. Всъщност това е едно пътуване, всеки сам със себе си, навътре в себе си. И когато навлезе навътре в себе си, той успява след това да се покаже по различен начин навън. И в самото общуване с хората, и да се чувства щастлив. Аз с Миро се познавам отдавна, но не бех знаел, че той се занимава с йога така. И добре е напреднал човек. Най-вече се видяхме на Дунава, там покрай реката. Видях една сутрин, чувам едни дишания особени така. Той прави едни движения, след това ми ги показа на мене. И аз здравословно не бех добре, както се казва. И споделих с него как се чувствам, че започнах да давам доста пари за лекарства. От личния лекар предписа ми човека и от 60 лева, които давах за лекарства преди, останаха 10. Като съм го послушал 2 месеца, това, което той препоръча човека, доволен съм много от него. Нали,
той като че обърна внимание на това, което аз няколко дни разбрах към колко часа ходи там и хода по това време. И той ми показа движенията, дишанията, вдишванията. То малко са особени, отначало не можеш да ги схванеш, но постепенно, като го гледам как се движи и той леко така затвори очите, сигурно се съсредоточава човека. И като споделих с него така малко по-обстойно ми обясни нещата как стоят и се получи, че за 2 месеца от 60 лева останаха 10. Значи само за 2 месеца. И след това започнах, това е било преди този 6-ти месец. Вече хода при него в Ровно, банкетната зала провежда курсове за йога, вече за асани, а това са дишания. Като ходи, тук преди известно време, не мога да спомня точно месец ли вече минава, ходи на допълнителни курсове в София, той за дишане специално, за 4 дни и после показа отначало на нас тия, които ходиме. Там аз съм един от старите хора, а повече са млади хора, които чувстват болки. Даже виждам една женица води момиченце с изкривяване на ръцете и с това. И тя казва, жената, че получава детето, се чувства вече по-добре раздвижени ръце, ставичките там, където са сванати и така. Аз за Миро можем да кажем само не само много добри неща за мен. Той ми е помогнал човека. И след като почнах да хода на йогите, аз съм ги правил вкъщи от Fiesta TV. Дават пак такива сутрин в 6 часа, в 7, 8:30 и така. Аз съм пенсионер, имам възможност да ги гледам и гледам да си помогнем, защото преди бех алкохолизирал се, както се казва много, и сега съм спрял абсолютно алкохола. Яденето, каквото ми препоръчва той, да четем имам и книга за йогите и с него, като споделям някои неща, чувствам се перфектно за сега, както се казва. Тъй като времето наистина много напредна, видяхме, че хората действително са видяли ползата и резултатите и промяната в своя живот. Кажи ни, моля ти се, ако някой се интересува, къде може да те намери? Нашето място е в Ровно, бившата банкетна зала, входа от към казиното. Понеделник провеждаме дихателни практики, вторник и четвъртък провеждаме двигателни практики от 6 часа. Освен там в мола има един страхотен юнак Бай Лазар, който също води занимания. Там не мога да кажа програмата, кога и кои дни е. Тук около Баба Вида Нетка води също много хубави занимания по сахаджа йога. В Цигарената има също много хубави занимания по китайски практики. Така че препоръчвам на всеки един да потърси, защото ние всички сме уникални. И ако едно нещо допада на един, на друг допада друго. Така че нека всеки, който има нужда, да потърси и това, което е неговото нещо, да се обърне към него. Да. Аз ти благодаря наистина много за това участие. Уважаеми зрители, може би част от нашите слова са ви прозвучали доста еретично, но пък ако са ви вдъхновили наистина да поемете по духовен път и да намерите своята истина за живота, би било чудесно. Гледайте ни и следващия четвъртък, когато ще говорим за европейските пари във видинските училища. Как работят нашите учебни заведения по проекти, ще отговорим и на въпроса: пада ли качеството на образование на нашите деца и какво трябва да се промени, за да сме в крак с динамиката на живота. Това беше всичко от нас за тази вечер. Спокойна нощ!